Здравейте! Един въпрос искаме да ви питаме. Как се става известен? Там вече фолк звездата става въз основа на красотата, на генетичния си код, който трябва да бъде здрав, да не се отличава с нещо, което да бъде върло, зло, да не носи някакви такива в себе си реалности, религии, които го отдалечават от нормалното човешкото, да го вкарват в пещерата и такива. Звездите ходят ли по голяма нужда? Доколкото знам, там са най-чисти. Иначе не можеш да бъдеш. Ако не си звезда, не можеш да бъдеш чист, когато ходиш по голяма нужда, така ли? Значи, вижте сега, формулирайте въпроса така. Звездите действително ли са най-чисти според вас, питате, примерно, нали? И аз ви отговарям. Това е нещо задължително, те ползват тоалетна вода и такива неща. Фолк звездите са по-чисти, защото използват тоалетни води. Ето до тази констатация въобще не предполагахме, че можем да стигнем. Имате някакво интервю, аз се казвам Милен Илиев Минков, обичам да се гледам по компютъра. Чудесно! Искаме да те попитаме, Милене, как се става известен в България? Или не в България, по принцип как се става известен? С изобретения. Ето, например, виждам тук някаква видеокамера, не знам откъде е възникнала за първи път. Виждам, че е подобрен модела, не е като SVHS. Вече има флаш карти, разни такива зигзаг интеграли, които са на сребърна основа. Затова е толкова скъпа.